Ще документираш ли? Да. Кошмара на Жоро. Днеска ще види за так. Днес ако не се щупи някога. Време е. Защо да го сложи и тук това бе? Колегите, които не се нареждате тук, нареждате се в парка. Излизате в парка, тези, които завършиха в парка, защото ще има още една група опознавателни обиколки. Аз също не съм разгледал, писате къде се нареди. Колегите, които приключиха опознавателните обиколки да се нареждат в парка, закрития. Колегите, които приключиха, се нареждат